Mam snapa, Валя. Марти от една малка чиника се избира всичките ставили орехчета. Дай мама да види има ли дръжчици. Я вземи ученика да нещо още. Вземи още едно. Една руса глава, само хванах каза. Едно ти са цвета. Хубаво да вчекишото, да не се задавиш. Не. Имам едно червено шампанско, може да го отворим за... Марти. Не за Коледа, защото в смисъл не за Нова година, защото те няма да го седят, но за бъдни вечер.